Едно време ми викаха Киро перката. Честит рожден ден, Киро! Дете имаш рожден ден! Да. Киро. Благодаря ви! Запознай се! Някой подарява ли ти е порно актриса? Порно актриса, еми... Мисля, ще бъде готин подарък. Нали е готина? Подаряваме ти я за рождения ден. Давайте! Добре, че тя не разбра. Може да разбере. Киро, да не ти стане скаличката сега тук и да ни накажеш, че ай пада минията. Бързо да ни стане. Как се чувстваш на рождения си ден? Добре, бачках цял ден. Всеки ден съм на работа. Какво бачка, Кире? Ами срещи с разни хора. По телефона, по компютъра. Едно и също. Едно и също. Добре. Тук имаме на гости една наша приятелка, е вече порно актриса. Имаш ли нещо общо с порното? Ами, ако става въпрос, сега ще ти кажа. Моя опит с порното е, че аз всеки път съм медиен партньор на този еротичен, да ти кажа, на това еротично изложение, което правят в България. Това е за трети път. Първият път, като беше в София шоуто, аз не съм виждал мацката там, но аз имах щанд на моето телевизионно шоу Фитнес Мания. През това време бях в Big Brother и не можах да го видя. Там си рекламирам и аз моето шоу, въпреки че не е порно. Обаче има много голи момчета, голи жени. Хубаво, шиден вас на това изложение. Да, да. Елате, тази година ще сложа уреди. Доста такива фитнес уреди, върху тях ще сложа момичета, които ще тренират и аз ще ги снимам. И момчета яки ще тренират с тях. Показа, че ще ги снимаш. Имаш ли домашно твое порно? Нямам още. Лъжеш, Киро. Нямам, бе. Добре, не може да нямаш. То аз не, снимам. Не, виста, обличам се по порното, доколкото да го гледам. Значи, това е единственото, което гледам по телевизията, защото се прибирам в 2.5-3 винаги. И това е единственото, което задържа погледа ми. Добре, какви филми обичаш да гледаш? Тя казва, че... Хардкор. Хардкор, това е... Някой да е агресивно, да е, да е брутално. Брутално, Боже, да. Какво ще да кажа, да, Господи, да, какво ще да, да кажа? Какво да кажеш? А в реалния живот такъв секс ли правиш, Киро? Еми не знам, зависи. Е, как не знаеш? Трябва да знаеш, кажи. Ми, секса не е един и същ. Какво казват партньорките ти? Зависи от партньорката. Не, бе, зависи от състоянието, зависи от жената. Всичко е различно. Няма... Киро, стига си скъм, че кажи нещо по-така. И какво да ти кажа? Искаме подробности. Е, не може, защото това са лични работи. Какви подробности? Е, какво значи лични работи? Това сме си седнали и си говорим за секс. По-лично може да има. Тук ни гледат, то са души. Хиляди сигурно. Не, това ти кажа. Забрави ги, бе, забрави ги. Хората са доволни. Хората са доволни. Много ли хора са доволни? Много ли дами са доволни? Не, много. Имаш ли си сериозна приятелка? Да. А оплаквания дали е имало, аз съм да попитам, всъщност. Някой да каже ти нещо. Не става. Аз не съм чувала. Не, аз не съм чувала. Доволни са хората. Нямам оплаквания. Някой път им идва в повече, защото, примерно, като се наспа и се наява, имам много енергия. Това рядко ми се. Ми, харесвам ли. Харесвам да ги гледам. Да, да, дали харесваш да ги гледаш? В реалния живот лесбийките не обичат мъже, така че не са интересни за мен. Ма на нашата гостенка прави секс с жени, само обаче на камера. Да. Само живота прави с мъже. Чух. А ти, да... Кажи нещо на унгарски, Кате! Какво? Терекеш. Какво е терекеш? Еми на унгарски. На унгарски. Знам как е. Киро, свободен ли си сега? Има ли жена около теб? Има, аз съм женен по принцип официално. Добре, аз винаги ми бъл чудно, когато ти гледам интервюта и се казваш официално, официално, какво значи официално? Добре, Киро, така с някакви мацки, пък си се женен. Ема, с мацки, кой знае с кой си леган. Това са по шоу програми. Ти си ме виждал само по кръчмите, нали, по телевизията и така нататък. Но в кревата мога да съм си сам. Що кое искам да ти пробутам катето, разбираш ли, защото ти много самота и искам да ми се махнеш главата. Катето е секс символ, да? Той се харесва, Анджи, това е. Штръгна ясна фитнес. И Анита Мейзър си харесва. Анита, да, яка. Много е яка. Как се намерихте с Анита? Тя е страхотна. Случайно. В вила, там, едно място, където живея. Так, това е тази вила, където снимате порнофилми. Да, аз не снимам порнофилми. А си даваш там колата да се снимат в нея, така ли? Значи, там е сниман някакъв порнофилм, френски продуценти са го снимали и става някакъв скандал по медиите. А пък моята кола стои от едната там повечето време през лятото и аз си пътувам и те се снимали там, ама той снима много отдавна, не когато аз съм бил в вилата. То да ни иде някъде човек, вас е веднага го натопява, че нещо да. Участва. Не, не участвам, аз ще кажа, ако участвам. Защо да крия? Добре, Киро, от колко годишен започна да правиш секс? Много ми е интересно това. Секса ми е 8-ми клас. 8-ми клас, това на колко години? Значи това е на 14 години. Не, 15 май. 14-15. Помниш ли първото момиче, да, с което? Да, разбира се, много готино гадже беше. По-голямо от мене, една от най-хубавите мадами в Дасковото.
Добре, помниш ли какво се случи? Хареса ли ти? Как да не ми хареса? Харесало ми. Не знам на кой или да му... Всичко екстра беше. Аз бях много доволен. Ваза ти на колко години за първи път направи? Преди 3 години. И ти на 15. И аз на 15. Чакай сега, че говорим с Киро и точно хубаво се... Добре, беседих, за да те питам. Киро, защо погледна нашата гостинка така по този начин? Погледна я, премигна, облиза си устните, ние може да го върнем и на къда. Пресъхна ми устата. Опа, трябва. Така правиш и с Виолета Здравкова, гадняр. Да, учи, колко гадно постъпи. Помниш ли вам така и плюва в това? Какво и направи? Да дръпне полата и плюва в гърба. Колко си гнусен. Не, вярно, няма да му казвам, така е много готин. Как ще е готин? Що го направи това? Ми това беше готино секси. А, ти като, я кажи, като правиш секс, аз съм виждал хората, които правят секс и ги плюят в лицата. Да, по телевизията и това им харесва. И ми има, сигурно на някои мацки им харесва и на мъже. До каква степен можеш да стигнеш? Смисъл, кое? Имаш ли таван в секса? Като къде можеш? Имаш тавани в секса с жени. За мъже не съм пробвал, нямам намерение. Точно това искам да те питам. С мъж никога ли не би опитал? Не. Защо? Нямам интерес. Защо бе кирате? Така да строим такива работи. Много добре, ама чакай, хетеросексуални, ама любопитни. Айде не, сега. Не, не съм любопитни, майде. Добре, а защо ги правите тези тела тогава, бе, нали? Нали, за да ги показвате, ама не, а знаеш ли какво си мисля аз? Тия тела хубави, които ти ги имаш, ги правите не толкова да се покажете на красивите жени, колкото в фитнеса, когато минаваш покрай някой друг. Да покажеш, да покажеш, че си много як. Да се перчиш, а? Не знам, така? Значи това е, ако погледнеш в основата... И виж, в основата пак е мъжа. Да, значи трябва да... Това е въпрос на доминация. Мъжкият екземпляр трябва да доминира в своята територия и да бъде по-силен, да набие другите мъжки и да вземе най-хубавите женски. Това е в природата, така е било и преди хиляди години. Това е някакъв инстинкт, нали? Добре, при мене как е тогава? Защо никой... Ти не си мъж първо. Не, а мене кой да ме вземе? Смисъл, кой да доминира? Аз какво съм? Той да изговори за животните. Трябва да другите мацки, да знам. Ти представаш? Ти не търпиш готини мацки. Добре, Киро, много ти благодаря. Дами и господа, Дора е гореща, в това спор няма. Тя е толкова, тя толкова вдигна температурата тук, че ще помоля да приготвите пожарогасителите! Тя ще вземе да се съблече пред вас, за вас, с вас и под вас. Останете твърди до зрелището веднага след. Едно време ми викаха Киро Перката.